Благодарим ти, Господи, че имаме тази възможност да поговорим на темата съпружество на библейски принцип. Втора част. Сега. Най-важните неща, които ще отбележим днес за принципите на библейското съпружество, са първото важно нещо. Избирай брачен партньор и живей с него на принципа на любовта, а не на влюбването, защото тези два принципа са съвсем различни и са на различна основа. И сега ще разгледаме основните разлики. Значи, те са написани. Влюбването бързо отминава. След разочарованието на първия период на влюбване, докато при любовта, тя винаги остава, както знаем от 13 глава на 1 Коринтяни, и дори укрепва с времето. Втората важна разлика е, влюбването се основава повече на външните особености, гледа повече външните неща, фокусира се във външните детайли на другия човек, докато при любовта тя се фокусира на вътрешните качества на другия. Третата разлика. Влюбването поставя на първо място своя имидж, своите нужди, това, което иска да получи по-скоро от другия човек. Докато любовта поставя на първо място даването към другия човек и неговото щастие. Първо мисли за неговото щастие. Влюбването се стреми да скрие своите недостатъци, да се представи по най-добрия начин човека, който е влюбен, докато любовта говори открито за всичко, тя има нужда да сподели, има нужда да каже, в това число дори и за слабостите, и за това, което не достига, това, което ни достига в разбирането към другия човек. Влюбването не иска никога да се отделя от другия. Винаги влюбените искат да бъдат заедно. Докато любовта не се бои от разстояния и раздяли. Дори с времето казахме, че тя дори укрепва. Дори с разстоянието тя по-скоро укрепва, отколкото да се загубва. Влюбването търси емоциите, душевното, физическото докосване, физическото привличане при влюбването е много важно. Докато любовта, това е на втори план. По-скоро търси да изследва и познава душата и духа на другия човек, а също така умее да чака. Например, тук можем да вземем пример Яков, който чака 7 години. 7 години чака, за да се ожени за Рахил, и след като му дадаха голямата дъщеря вместо Рахил, още 7 години де-факто работи на Яков, за да се ожени да получи най-накрая
Рахил, която обичаше и за която искаше да се ожени. И този пример е в Битие, 29-та глава. И стиха беше много силен. Пишеше буквално за първите 7 години, че минаха като един ден. Минаха толкова бързо за него. Дори не ги усети. Това не беше влюбване при него, беше любовта. Освен това, влюбването заслепява и притъпява разсъдъка на човека, докато любовта е трезва и разумна. Защото мисли за другия, за неговото щастие, за неговата реализация, за това, което е най-доброто за другия човек. И последното, така най-характерно нещо в разликите, влюбването иска да вземе за себе си, за своите нужди, докато любовта винаги се стреми да дава и не търси и не очаква да получава. Или ако очаква, то това по-скоро е на заден план, на втори план. На първия план, първия стремеж е винаги да дава. Тук можем да прочетем Деяния на апостолите, 20 глава, 35 стих. Във всичко ви показах, че така трудище се трябва да помагате на немощните и да помните думите на Господ Исус, как Той е казал. По-блажено е да дава човек, отколкото да приема. Второто важно нещо, на което ще се спрем, е семейният живот. Правилната основа на семейния живот е библейската основа, а не човешки решения и планове. За да е успешен един брак и за да се изгражда, той трябва да е на правилната основа. Верно е, че при невярващите хора също има успешни бракове, но те, въпреки че не са на тази основа, всъщност вземат основните библейски принципи правилни, за да имат успех и в последствие да достигнат чрез тях до вяра в Бога. И когато ние повярвахме 90-те години на миналия век, де факто и по-възрастните хора, които имаха стабилни бракове, въпреки че не бяха повярвали и не знаеха живото слово на Бога, не бяха чели Библия, но имаха тези библейски принципи в техния брак, имаха стабилни семейства, когато повярваха, наистина се изпълни това обещание в техния живот, че те и техните семейства ще повярват и ще служат на Бога, и за тях беше много блаженно. За майка ми, баща ми също, за другите семейни двойки, които бяха на възраст вече, да влезат не просто с някакви принципи на взаимоотношения, но чрез вяра да влезат в библейския пример на семейни взаимоотношения, което беше много по-превъзходно от до тогавашният им начин на живот. И бяха много благословени от този факт да направят и венчавка след това в църква. Докато при нас, слава на Бога, ние направо се запознахме с Пламен и се венчахме направо в църквата, в която служихме, така че не сме минали като тях през такива трудности, преди да повярват. Има два вида подхода
при встъпване и изграждане на семейните взаимоотношения, светски и библейски. Сега ще видите колко различни, може да се каже, че са противоположни дори тези два подхода. Значи светския подход, те и двата са в четири стъпки. Светския подход. Намираш първо подходящия партньор, първа стъпка. Търсиш подходящия партньор, намираш го съответно. Влюбваш се след това в него. Възлагаш, трета стъпка, всичките си очаквания, какво можеш да получиш от него. Възлагаш всичките си очаквания на него. И четвъртата стъпка, ако не се получи според твоите очаквания, както повечето хора от света, се разделят. Въобще не стигат до брак. Или ако са се оженили, се развеждат. И повтарят цикъла от начало с друг човек. И така, този начин на живот всъщност се нарича блудство, според Библията, както знаем. И така става един порочен кръг. Някои хора имат по 7, по 8 брака дори. Дори четах в една книжка скоро, че Православната църква, въпреки че е против развода, нали, но може да бракосъчетава хората до 4 брака. Петия вече не го съчетават човека. Тоест, до 4 брака е възможно те да се венчаят дори в православна църква. А тук говорим за библейски принципи и за това, че развода по принцип нали, не е позволен, но поради блудство или прелюбодейство, нали, може да речем. Но това е светския подход. Докато библейския подход е коренно противоположен на светския. Първата стъпка е, вместо да търсиш подходящия партньор, ти ставаш подходящия партньор. Тоест, стремейки се да изградиш в себе си човека, който е подходящия партньор за другия. Когато се ожениш, омъжиш. Втората стъпка. Живееш в любов, а не в влюбване, както е при светския подход. Живееш в любов, отдавайки на другия човек любов. И това е винаги, това е постоянно. Това не е докато се оженим и после може всякак, нали? Както е в света повечето пъти. Много често точно заради това се разтрогват бракович, когато се отиде влюбването и хората решат, че са дали на другия каквото, или по-скоро са получили от него каквото са получили и след като няма какво повече да получават, са свободни да се разделят или разведат, което въобще не е библейски начин на взаимоотношение в брака. Третата стъпка. Възлагаш мечтите и очакванията си на Бога, а не на партньора. И търсиш от него какво не е първо наред в мен, самата, и след това, ако имам нещо да моля, то отправям към Бога. Чрез взаимоотношения, ходатайство за партньора, поправление в мен самата, за да може, защото една връзка има два края. Тя не е самоцелна. Не е с един край. Тя е връзка, която има две страни. И винаги, когато има проблеми, знаем, че в двете страни има вина. Така че възлагаме мечтите и очакванията си на Бога. И от Него получаваме поправление и изграждане. Първо в нас, в нашия живот, за да бъдем подходящия партньор за другия човек. И четвъртата стъпка, ако не си успял
и някъде са провалил в тия три стъпки, може да ги повториш отново, преди да си сключил брак. Евентуално. Отново работиш върху себе си, отново се изграждаш, отново се учиш как да даваш любов и така докато успееш и създадеш стабилно семейство в тия три стъпки предишни. Така че, за да станем такива отговорни хора, ние трябва да знаем, че на първо място е най-важно връзката ни с Христос да е здрава, непоклатима и постоянна, ежедневно, ежеминутно. И второто важно нещо, колкото по-близо са и двамата партньора до Бога, толкова съответно стават по-близки и един с друг. И сега можем да прочетем Ефесяни, 5 глава, 1-2 стих. И тъй, бивайте подражатели на Бога, като възлюбени чада, и ходете в любов, както и Христос ви възлюби, и предаде себе си за нас принос и жертва на Бога за благоуханна миризма, както предаде себе си за църквата. Също така 4 глава 32 стих. А бивайте един към друг благи, милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христос е простил на вас. Още Колосяни, 4 глава, от 12 до 15 стих. Поздравява ви служителят Исус Христов Епафраз, който е от вас и който всякога усърдно се моли за вас да стоите съвършени и напълно уверени във всичко, що е Божията воля. Защото свидетелствам за Него, че се труди много за вас и за тия, които са в Лаодикия и в Ярапол. Поздравяват ви възлюбеният лекар Лука и Димас. Поздравете братята, които са в Лаодикия и Нимфана с домашната и църква. Благодат да бъде с вас. Да стоите съвършено и напълно уверени във всичко, що е Божията воля. Може би това има в предвид. Следващото важно нещо е общуване и решаване на конфликтите между двамата партньори. Не, имах предвид Колосяни 3 глава, извинявайте, от 12 до 15 стих, Колосяни 3 глава, объркала съм главата. И тъй като Божи избрани, свети и възлюбени, обличете се с милосърдие, благо, смирение, кротост, дълготърпение. Претърпявайте се един друг и един на друг си прощавайте, ако някой има оплакване против някого, както и Господ е простил вам, така прощавайте и вие. А над всичко това обличете се в любовта, която свързва всичко в съвършенството. И нека царува в сърцата ви Христовият мир, за който бяхте и призвани в едно тяло и бъдете благодарни. Следващото важно нещо ще разгледаме общуване и решаване на конфликтите между двамата партньори. Конфликти можем да констатираме, че естествено се появяват във всяко семейство. Няма такова семейство, където да няма конфликти. Те няма как да се избегнат съвсем, защото хората са различни. Но можем да се научим да ги решаваме по възможно най-бързия и благодатен начин, за да намалим последствията от тях и да нямаме загуби в семейството.
конфликтите идват поради факта, че двамата сме много различни хора и трябва да се научим да почитаме другия човек повече от себе си, повече да търсим това, което е за другия благодатно от своето. И третия много важен момент е, необходимо е да се отнасяме към партньора си като към Божий подарък. Божий дар, какъвто всъщност той е наистина. И ако стане конфликт и ако се разминят някой път обидни думи, трябва да знаем, че всъщност ние не нараняваме човека, който е нашия съпруг или съпруга, нашия партньор, семейен, но все едно, че нараняваме Святия Дух, защото всъщност това е брачен завет между нас. Какъвто е завета между Христос и църквата. И когато този завет се нарушава по някакъв начин в конфликта, все едно, че де-факто ние нараняваме Святия Дух, който ни свързва и който е в тройното въже, което ни свързва здраво в брачния съюз. Така че трябва много, много добре да внимаваме какво говорим, как се отнасяме, защото това е, другия човек е наистина скъпоценен, Божи човек, както сме ние пред Господа, така стои той пред Господа. И ако ние го нараняваме, все едно, че трябва да знаем, че това го правим към Бога. Взаимоотношенията ни с Него са и взаимоотношенията ни с Бога. Нищо, че едното е вертикал, другото е хоризонтал. Де факто, както ние сме Божия собственост, така и другия човек е Божия собственост. Така че нека да бъдем наистина скъпоценни и верни настойници на Божиите подаръци. И най-големия Божи подарък в живота ни е този човек, де факто. Петото най-важно нещо. Можем да разграничим най-силно 7 зони на конфликт. Най-ясно. Първата зона на конфликт, това са най-така важната зона, която може да предизвика конфликт в семейство, това са отношенията с родителите и с роднините. Дори понякога и приятелите може неправилно да се намесат в семейните взаимоотношения на двойката. И затова по принцип младите хора, които току-що се оженили, трябва да се отделят, както пише в словото, от родителите, за да може да се реализират и да изградят едно здраво семейство. Нека да прочетем Битие, 2 глава, 24 стих. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и те ще бъдат една плът. А и двамата, човекът и жена му, бяха голи и не се срамуваха. Това е преди грехопадението. Това поръчение от Господа е много важно, за да състои брака, да се реализира, да бъде успешен, да просъществува и да бъде здрава връзката, библейска връзката между двамата млади съпрузи. То трябва наистина да се отделят от баща си и майка си, за да може да се привържат един към друг и да бъдат една плът. И това е много подценявано в някои общества, които са свикнали, както и в България, нали, има такива традиции за обикновено семейство, което особено в селата живеят в една къща,
дори на няколко етажа да е все пак една къща, едно домакинство понякога. Всичко това нещо не е добре за едно младо семейство, което трябва да се научи само да изгражда живота си, само да носи отговорност, както за взаимоотношенията помежду си, така и за възпитанието на децата, а не да се оставят да ги възпитават бабата и дядото, така и за храната, кой ще напазарува, кой ще сготви, финансите, както и също трябва, е много важно да бъдат отделно, да не са подпомагани непрекъснато от родители, да имат такава една безотговорност в финансово отношение, във възпитание, във всяка една сфера, която те трябва да се на руски беше състоят, за да се състои това семейство, за да се състоят те като партньори, т.е. да се реализират, да се състоят. Те трябва да бъдат наистина отделно. И тая дума на мен много ми хареса на руски, защото състоят, състоят се. За да се състоят, те трябва да поемат своята отговорност и да бъдат отделно. Така че семейните конфликти всъщност се решават вътре в семейството и другите, нали, родители, роднини, приятели, дори децата, съседите също, не трябва да бъдат в тях, не трябва да бъдат вмешани по никакъв начин, нито да бъдат посветени. Някой път, нали, има такива случаи, отиде младата съпруга, почне да се оплаква на родителите си, от съпруга си. Тия неща не трябва да се случват. Значи, всяко семейство наистина трябва да отделно да се решава само конфликтите и това си е тайна, така да се каже, между тях, за да може само Бог е този, който им дава мъдрост, им дава любов, заздравява връзката и няма нужда от чужди мнения, от чужди вмешателства, от наливани от чужди мнения в главата на единия или на другия и после защо станват разводите. Защото момчето или момичето дори след години при един сериозен конфликт може да се сети, ама тя майка така ми каза, ми баща ми така ми каза, ми аз защо не го послушах, ами правилно прави са били. И ето така се получават разводите, а всъщност не трябва да бъде. Това не е библейския принцип на изграждане на взаимоотношения в семейството. Втората зона на конфликт е финансите. Значи причината за конфликта в финансово отношение не е отсъствието или пък наличието на финанси, а по-скоро неправилното отношение към тях. И затова добре е семейството да има общ бюджет семейен и да има планиране на този семейен бюджет за месеца, особено в началото, когато още не са свикнали да живеят заедно с отделни финанси от дома на родителите, от помощта на родителите, ако са много млади също така, ако не са живяли, ние поне сме били на квартира, нали, на времето и де-факто имаме някакъв опит с самостоятелно планиране на финансите. Но хора, които, да речем, не са живяли отделно от родители, не са свикнали да имат собствен бюджет, кой да разпределят за месеца, за деня, за седмицата. И изведнъж, когато дойде, нали, семейния живот, те се оказват неподготвени за един такъв съвместен финансов бюджет и планиране. И затова добре е, поне в началото, да има такова планиране на семейния бюджет. То в книжката на
за щастливия семейен живот на епископ Вазнюк, Виталий и Виталина, семейство Вазнюк. Има дори такава схемичка за планиране на семейния бюджет, която може също да се извади, да се даде пример, но аз не съм отделила такава подготовка. Но можем по-нататък евентуално и това да направим. Третата фаза, конфликтна фаза, това е на емоционална и сексуална неудовлетвореност. Значи, по принцип, жената е много емоционална, докато при мъжа по-скоро е сексуална потребността. И това нещо трябва да се знае, че в семейството трябва да се удовлетворяват тези страни от семейните взаимоотношения. И ако и двамата съпрузи получават в семейните взаимоотношения жената тая емоционална удовлетвореност, удовлетвореност на едно душевно ниво, бих казала, нали? Мъжа пък и в душевната сфера, но и в сексуалната сфера за него е много важно, понеже неговата потребност е много по-голяма там, отколкото при жената. Това трябва да е ясно, че ние трябва взаимно да удовлетворяваме нашите потребности и ако това не се случва в самото семейство, ако няма разбиране, ако няма комуникация на тази тема между двамата, точно оттам тръгват изневерите, тръгват прелюбодейства, блудства и така нататък и се стига до развод, защото това е много важна сфера, която е ключова, така да се каже, в конфликти на семейството. И трябва да има комуникация. Това е много важно. Ако се чувства, че някъде има празнота, че някъде има нещо, което куца, трябва да има комуникация. Внимателно, чрез Божието водителство, но трябва да има комуникация. Това е много важно. Четвъртата сфера е безотговорност. Безотговорност, това говоря и за двамата, нали, партньори, че може да има някакво ниво на безотговорност или на поемане на недостатъчна отговорност на двамата в някакво отношение, където те имат задължения и отговорности. Значи, тук става въпрос за мъжа. Той има отговорности, жената има отговорности. И съответно, когато някъде се е получил луфт, или в определен ден дори може да е, в определен момент на някой, може да не му е стигнало времето, да речем, за нещо, което е длъжен да направи през деня, но е пропуснал. Или не просто, или пък другия случай, който е още по-лошия, пък въобще не усеща, че има отговорност за това. Това може да стане причина за конфликт. Значи трябва да сме много внимателни. Ако нещо пропуснем, ето, например, с пазаруването, нали, по време на пандемията имаше такива по-затворени периоди. Някой ходи на работа, някой не ходи. Ако аз, да речем, съм пропуснала да пазарувам, нашите момчета ми казват, просто се обади. Не като се върнем да излезе така, че няма хляб или няма нещо, няма храна. Просто обади се, кажи, еди какво си трябва да се вземе и ние ще го вземем. Но ето пак колко важна е комуникацията, за да се избегне конфликта в случая. Няма нужда от конфликт, просто трябва да има тактичност, трябва да има съобразителност, трябва да има отговорност да се обади, ако не може да поеме нещо, за да може семейството като общо да върви като един механизъм,
да може всичко да е на времето и на мястото си, така да се каже. Петата сфера на конфликтност може да се явят децата и тяхното възпитание. Тук трябва да знаем, че двамата партньори, когато все още не са имали деца, и първото дете, когато се появи, те се сблъскват тепърва с трудности. Единия е възпитан по един начин, другия е възпитан по друг начин. Единия има, да речем, очаквания за един начин на възпитание на детето, другия пък има други очаквания, понеже твърди са различни. Нали, в детството си, самото има самият принцип на възпитание. Пред тях е бил различен. И затова, ето пак, трябва да има комуникация между двамата, за да може да се уравнят разбиранията, очакванията и да се постигне съответния консенсус. Защото да възпитаваш, от гръцки език думата възпитавам означава дисциплинирам. Не наказвам, а дисциплинирам. И всъщност възпитанието, това е дисциплиниране. И много е важно двамата да са на едно и също мнение, защото при най-малкото понякога разногласие, децата, докато са малки особено, много добре усещат, че при единия родител, да рече, може да мине метър нещо, докато при другия не може, и те използват този момент. И ще отидат и ще кажат, нали, мамо, дай ми това. Когато кажеш ми, защо не поискаш от баща си, и нещата се променят, нали? Ако става въпрос за пари или за нещо друго, докато са малки особено, те знаят. Ами може ли да се върна, веди колко часа? Ами знаеш, че не може. Е, моля ти се, поне половин час повече, нали? И те знаят къде може да пробият и къде не може. И затова това е много важно. Наистина, когато се каже нещо, и при двамата родители да се спазва тая дисциплина, за да може децата да знаят кое е правилното и да пораснат дисциплинирани и възпитани според библейските принципи. Нека да прочетем Притчи, 22 глава, 6 стих. Възпитавай детето от рано в подходящия за него, отклони от него, дори когато остарее. Ето това е много важно. Както говорихме миналия път, че първите 7 години децата получават 70% от информацията, която им трябва в живота, и изграждат 70% от основата, която де-факто им трябва, за да стъпят здраво в живота си по-нататък, да се изградят като пълноценни личности, така да се каже, с Бога. И съдове за почтена употреба от Бога. Ефесяни също така, 6:4. И вие, бащи, не дразнете децата си, но възпитавайте ги в учение, наставление Господно. Тук не става въпрос само за бащите. Родителите са и майки. И в определени моменти дори може да се каже, че имаме повече контакт с децата и трябва и сме много отговорно е при нас положението, защото този ежедневен контакт с децата при нас дори е повече време. И затова може да се каже, че
Колкото повече имаме отговорност към тях, толкова по-внимателни трябва да бъдем и в отношенията си към тях, и в начина на възпитание, на дисциплиниране към тях. Така че ние не трябва да бъдем такива, които дразнят, които се карат, които обиждат или унижават, или изричат негативни думи, но трябва да дисциплинираме по подходящия начин, насърчавайки децата да растат в Господа и да бъдат пълноценни в израстването си по библейския начин, а не по светския, с светските хитринки, светските планчета, светските така някои родители. Аз това винаги съм се чудила как някои родители задават някакви такива неща, ама колкото шестици имаш, толкова лева ще ти дам, или за една шестица колко лева там обещал на детето. Това са светски подходи, които въобще привярващите хора. Само като пример го давам, че такива неща въобще не трябва и да се помислят дори хората, камо ли да ги прилагат във възпитанието на децата си. Децата трябва да знаят кой е правилният приоритет. Трябва да се възпитават в Словото Божие, да се отделя време за тях, да се чете заедно Словото Божие с тях, да се насочват на някои библейски постановки, макар и по детски начин да им се обяснява, да се извличат поуките от някои библейски сюжети. Така нашите деца, още като бяха в предучилищната, тая Библия за малките очички, детската, която е червената, те знаеха всички истории и наизуст ги разказваха и си вадиха съответните заключения дори от тях. И просто от тогава още са тръгнали с тая детска библика да четат Словото. И по-нататък, аз не че съм против тия библейски училища, които са в неделни в църквата. Това не е лошо, но мога да ви кажа, че повечето време наши деца са били с нас по време на служение. Просто каквото разбират от Словото, каквото не разбират, вкъщи, ако попитат, ние им обяснявахме, но те са били с нас. Не само по време на хвалението, но и по време на проповедта са били с нас, където сме служили. Ние винаги сме служили в църква, не само посещавали, но и служили в църква. И те винаги са били с нас и също са служили, където могат да послужат. Така че това е изключително важна сфера, която е възпитанието на децата и която, ако не се уравни, също може да предизвиква големи конфликти и най-вече пък да влияе върху тях, което въобще не е добре и не е библейско. Шестата зона на конфликт, това са духовните и душевни ценности на двамата партньори. Значи тук по-скоро става въпрос за душевните ценности, понеже духовните, знаем ни, Святия Дух е при вярващите хора, това е стандарт. Сега, ако единия ни вярваш, другия вярваш, вече нещата са по различен начин, но аз говоря в момента от нашата опитност. Не мога да разисквам много, нямам такива опитности за друг тип семейства,
нито пък искам да давам съвети, защото не съм на това ниво и мисля, че не искам и да влизам в такава роля. Нали? Просто искам да споделя това, което от нашите опитности аз имам и това, което сме чули, което сме приели от Библейското училище Емануил в Киев. Така че тук ставаше въпрос най-вече за духовните и душевни ценности при вярващи хора, семейства, които и двамата са вярващи партньори. Така че трябва да се отнасяме с уважение към ценностите и към личния избор на другия партньор. Де факто, за пример, може да се вземе различни стилове музика. Да речем, ако различни стилове музика, да речем, харесват, или различен сюжет филми харесват, или литература, или професията на единия може да е съвсем различна от другия. Трябва да се зачитат тия неща, защото по принцип двамата са много различни. И трябва да знаем, че това, което за нас е добро, да речем, аз понеже съм музикант, харесвам типове музика, дори класическа, дори опера, дори и джаз, хубав такъв класически джаз мога да слушам, да речем. Мен това ми носи удоволствие. Докато от другите хора вкъщи може да ни харесва да слушат симфонична музика, да речем, или народна музика. Така че аз съобразявам с това нещо. Ще си пусна на слушалки. Или ако свира, ще свира тогава, кога, да речем, ни преча на другите хора вкъщи. Въобще, трябва да сме чувствителни към това, което харесват или не харесват другите хора в семейството. Седмата зона, така да се каже, са неказаните желания. Значи неказаните желания могат да бъдат една бананова кора, която да подхлъзне човек много жестоко. И затова по принцип нещата трябва да се комуникират между двамата партньори, да се казват. Трябва да се казват и споделят мечтите, желанията един на друг, защото за да се оженят двама човека, дори подкровени от Бога, са нужни, да речем, само няколко месеца до година. Докато за да изградят щастливо семейство, е нужен цял живот. И за това ние трябва да имаме това общуване един с друг и тая комуникация един с друг. И така, нека да обобщим. Като започнем от най-важните неща. Всички изяснявания и разисквания върху несъгласията между двамата партньори трябва да стават насаме, не дори пред децата. Второ, категорично забранено е използването на груби и обидни думи помежду ни, дори да има конфликт. Не трябва да си го позволяваме това нещо. Нека да прочетем притчи 21-23. Който въздържа устата си и езика си, опазва душата си от смущения. Също така притчи 18-21-22. Смърт и живот има в силата на езика, и уния, които го обичат, ще ядат плодовете му. Който е намерил съпруга, намерил е добро и е получил благоволение от Господа. Ето виждаме, че веднага 21 стих силата на езика се свързва с семейството. 22 стих с съпруга и съпругата. Веднага се свързва с семейството, защото там се изгражда, между другото, най-добре, дори чрез конфликти понякога и
решаването най-вече на конфликти се изгражда и говоренето ни. Защото когато е сам човек, какво да говори и какво да се изгражда? То, там просто то няма такава сфера, където да се изгражда. Докато в семейството е точно тая сфера, където е важно говоренето ни, точно там се изгражда най-добре човек. Третото важно нещо. Трябва задължително да се научат да комуникират и двамата при възникнала конфликтна ситуация, за да стане изясняване. Защото са много различни. Жената е емоционална, тя възприема нещата по емоционален начин, а мъжът е аргументиран и логичен. И точно в тази разлика понякога се губи връзката и се губи причината на конфликта. Затова трябва да има, важно е да има комуникация. И нека да прочетем притчи 16-та, притча 32 стих. Който скоро не се гневи е по-добър от храбрия. И който владее духа си от завоевател на град. Нека да прочетем също Ефесяни, 4 глава, 29 стих. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но онова, което е добро за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тия, които слушат. И Яков 1:19. Вие знаете това, любезни мои братя, обаче нека всеки човек бъде бърз да слуша, бавен да говори и бавен да се гневи. Амин. Да се научим да почитаме интересите на партньора повече от своите. Това означава да даваме, а не да търсим да получаваме. Филипяни, 2 глава, 3 стих. Не правете нищо от партизанство или ощеславие, но със смирено мъдрие, нека всеки счита другия по-горен от себе си. Всеки да счита другия по-горен от себе си. Тук не казва този или онзи. Всеки. Всеки да счита другия. Следващо важно нещо. Да се научим да отстъпваме един на друг. Ефесяни 5:21. Като се подчинявате един на друг в страх от Христа. Подчиняваме се един на друг. Тоест, ако има проблем, нека да се научим да отстъпваме, за да можем да се разберем, за да можем да разберем причината, за да можем да решим проблема. По библейския начин, чрез мъдростта на Бога и мира на Бога и любовта на Бога. Амин. Следващото важно нещо. Да се научим да си прощаваме грешките, защото всички грешим понякога, а обидата разрушава човека отвътре навън, душевно, което понякога води до болести, понякога води до други неща, които не са желателни. От едни обиди може да стигне до крайно нежелани последствия. И това нещо тръгва от там, от взаимоотношенията между хората. Затова трябва да сме много внимателни. Ние трябва да помагаме другия човек да се реализира, да се заздрави, да стане по-здрав, да се изгради, да стане съвършен пред Бога, да стане успешен, да стане пълноценен. Това трябва да ни е стремежа. Така че, когато има проблем, трябва да се отстъпваме, за да се научим да решаваме проблемите си по правилния начин. И нека да прочетем Ефесяни 4:26.
гневете се, но без да съгрешавате, слънцето да не залезе в разгневяването ви. Нито давайте място на дявола. Ето, много е ясно. Дори не трябва да пренощуваме, ако нещо сме е станал конфликт, ако нещо има нараняване, ако има неразбиране, ако се е получил проблема, значи трябва да сме бързи да отидем, да се извиним, да се простим. Дори не трябва да пренощуваме. Както се казва, не знаеш дали господаря няма да дойде и как ще те завари в една непростителност, в едно оскърбление, в една обида, в едно нараняване, горчив корен в тебе, не трябва да има. Трябва да сме много чувствителни, отстъпчиви, с меки сърца към Бога. И трябва да сме винаги тези, които първи отиват и се извиняват в такива ситуации. Защото противното е закоравяване, което не трябва да допускаме. Нали? Бог даде себе си за нас на кръста и потът му дори стана на кръв за нашите душевни наранявания и болести. Ние ако не можем да се отстъпваме помежду си, за какво говорим тогава, за каква вяра говорим и за каква любов, нали, към Бога и към ближния. Следващото важно нещо – да ценим всеки ден заедно така, сякаш е последния в живота ни. Значи това се отнася както помежду ни, към съпруга ни, така и по принцип за живота ни. Защото това е един библейски принцип, че всяка една минута ние трябва да изкупваме това благовремие. Трябва да изкупваме това благовремие. Не знаем господарят на душите ни най-малкото. Кога ще дойде? Ние трябва да сме готови да го посрещнем. Трябва да сме готови и да представим себе си и домовете си, семействата си успешни и съвършени, амин, пред Него. Следващата важна тема, точка, която ще разгледаме, е отговорности и потребности на мъжа в семейството. Ние засегнахме вече някои неща, но сега малко по-детайлно ще ги миниме. За мъжа и жената, отговорности и потребности. Значи, мъжът е главата, той е лидерът на семейството. Това е постановено от Бог в живота му. И той няма нужда да заслужва това нещо или да се стреми да го изгради, да стане лидера, да стане главата, да стане този, който води. Не, няма нужда той да се стреми да направи така, че да стане. Защото то вече му е дадено от Бога. То вече му е дар. Вече му е подарък в живота това нещо и неговото място вече е определено от Бога да бъде лидера в семейството. Това е много важно да се разбере, защото има мъже, които може би чувстват, да речем, че в някои области не са толкова силни и едва ли не отстъпват на жената, смятат, че тя по-добре ще се справи от тях, но това не е правилно. Защото мъжът не трябва да гледа на своите достижения до момента, докъде е достигнал, за да е главата и лидера. Той е такъв, постановен от Бога в семейството. И след като осъзнае това нещо, той ще започне просто да се движи в това нещо. И жената тук е много важно, тя трябва да е неговия помощник. Тя трябва да му помогне, ако той е възпитан в друга атмосфера, с други разбирания,
И в неговото семейство, в родителите му не е било така. Или семейството при родителите му, мъжът, бащата не е бил лидер, да речем, в семейството. Те може би не са били вярващи хора. Значи съпругата трябва да му помогне. Той наистина да се почувства и да поеме това лидерство на семейство, защото това е най-важното нещо, де-факто, в семейството лидерът да е главата, да е мъжът, а не жената. Тогава и самата жена ще бъде удовлетворена, ще бъде доволна, ще бъде щастлива, ще бъде на мястото си. Тя трябва да му помага в това нещо, а не да поема тя инициативата. И нека да прочетем Битие 2, 18 стих. И Господ Бог каза: не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. Също така, Битие 3, 16. На жената рече: ще ти приумножа скръпта в бременността, със скръп ще раждаш чада, и на мъжа ти ще бъде подчинено всяко твое желание, и той ще те владее. Ето пак виждаме. Това е постановено от Бога. Няма нужда жените да се борят, да стават лидери, а пък мъжете пък да отстъпват лидерството на жената. Тя не е дадено да бъде лидер в семейство. Това трябва всички сестри да го знаеме много добре, за да може наистина да помогнеме да се изградят семействата ни на правилната библейска основа и всичко да бъде според библейските принципи, а не според светските разбирания за нещата в семейството. Следващото, което е хубаво да прочетем, е Ефесяни 5, 23-24. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, като само той е спасител на тялото. Но както църквата се подчинява на Христа, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. То така. Те се подчиняват. Те са помощници. Следващата важна отговорност на мъже е: мъжът носи основната отговорност за обезпечение на семейството. Обезпечение във всяко едно отношение. Както финансово, така и за дом, жилище на семейството, така и духовно. Той води, той е свещеник в дома. Той е стълба в дома, свещеника в дома. Той води своето семейство в духовната посока. Така наречената домашна църква, защото всяко семейство е една малка домашна църква. И това нещо всъщност го виждаме от ранната църква. Тя е са събирали по домовете. Те са били един библейски пример. Всяко едно семейство от повярвали хора в ранната църква са били точно така. Малка домашна църква, всяко едно семейство. И нека да прочетем Ефесяни 5 от 25 до 28 стих. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я е очистил с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни и мъжете да любят жените си, както своите тела. Който люби жена си, себе си люби. Ето можем да видим примера Христос,
както обича църквата и предаде себе си за нея, за да я представи съвършенна, свята, без петно и бръчка, чрез умиване със Словото и чрез Духа си също. Любовта му към съпругата му трябва винаги да я дава. Тя е действие, не просто чувства. Думите към нея също са много важни. Също много е важно не просто да говори думи, които са красиви и хубави, но трябва след като двамата живеят, постепенно се опознават и той вече трябва да знае, нали, любовта на нейния език каква е. Тоест, какво харесва тя? Ако става въпрос за подаръци, добре е той да знае. Ако не знае, хубаво е двамата да се питат един друг, какво би зарадвало другия. В съвместния живот, подарък ли ще е, отиване на почивка ли ще е, трябва да се плануват заедно тия неща. Какво би харесало на другия? Трябва да има време, в което да заедно да излизат, заедно да общуват. Това е едно време, което нищо друго не може да замени общението им заедно. Просто даването на любов, на грижа един към друг изгражда като семейство. И това е много силният пример за децата, защото децата всъщност се изграждат в представите си за семейство чрез гледането на своите родители. Какво е тяхното семейство? Как те изграждат семейството? Как те се отнасят? Как те си подаряват любов? Как те си даряват един на друг внимание, уважение, признание? Как те се подпомагат духовно, душевно, било то с молитва, било чрез споделяне на Словото. Всичко това нещо е един пример за децата, който е безценен в техният им живот и в бъдещето изграждане на тяхните семейства. Следващото нещо за мъжа, то е логичен. Това е противоположно на жената, тя пък е емоционална. Затова трябва обаче той да се съобразява, да не е груб, защото тя много бързо може да се наскърби, понеже точно това е, че тя пък възприема всичко чрез емоциите, чрез чувствата. И когато той е сгрешил, трябва да знае, че е добре да се извинява, защото Бог иска единство в семейството. За мъжете думите понякога звучат по един начин, за жените звучат по друг, понеже ние сме по-нараними, по-слаб съсъд, по-емоционални, дори бих казала, по-фантазиращи, по-отделяме внимание на детайлите, което не е характерно за мъжа. Просто нашето мислене е съвсем различно и понякога това, което той говори, за нас означава нещо съвсем друго. И точно това нещо също е много важно, да се комуникират тия неща и да съобразяваме един с друг в тия разлики, нашето мислене и представи. Бог иска единство да има между нас. И нека да прочетем Ефесяни, 4 глава, от 30 до 32 стих. И не оскърбявайте Святия Божи Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Всякакво огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба, да се махне от вас. А бивайте един към друг благи, милосърдни. Прощавайте се един на друг, както и Бог в Христос е простил на вас. Следващото нещо. А,
Най-голямата потребност на мъжа е да бъде почитан. Това е вече потребност. Но тук бяха отговорностите. Това е вече потребност. Но за това има голямо значение неговото отношение към съпругата му, когато той показва любовта си на практика и в тия три неща – думи, дела и приоритети, тогава ще получи дори повече от очакваното. Защото на една жена е вложено в нея да се да почита мъжа си и да го признава за лидер, поне на повечето жени, мисля, че това не е трудно. И когато усеща тя неговата грижа и любов към нея, това не е трудно. Тогава той трябва да знае, че ще получи повече дори от това, което очаква от нея. Сега започваме отговорностите на жената в семейството. Сега, жената може да съгради, но и да разруши своя дом. И тук трябва да прочетем притчи. Всяка мъдра жена съгражда дома си, а безумната го събаря със собствените си ръце. И това е казано само за жената. Значи трябва много да сме внимателни в това нещо, защото ние сме тези, които помагат да съгради дома. И както можем да съграждаме, така сме способни да разрушаваме, понеже сме емоционални и много лесно понякога, без да мислим, изговаряме неща и можем и да вършим неща, които не са правилни пред Бога. И затова трябва много да внимаваме какво говорим, какво вършим, какво мислим, то да не е подвластно на нашите емоции, но да бъде подвластно на Божието Слово. Не случайно точно се казва, че Христос представи църквата си умита, съвършена в Божието Слово. Умита чрез Божието Слово. Така и ние трябва да знаем, че когато мъжът ни говори, той говори принципни неща. И те са, дори да не са самото Божие Слово, те са основани на Божието Слово. И ние трябва да се вслушваме, трябва да се покоряваме, защото той има право. Той е лидера, той има право. Особено когато мъжът е вярващ човек и е свещеник в дома си. Сега, втората отговорност на жената. Тя е помощник на мъжа си. Помагайки му да се реализира, тя самата се реализира в живота си според Божията воля. Това е щастливото семейство. Когато тя му помага той да бъде цар, не само в дома си, но когато той е цар в дома си, той ще стане влияещ фактор и в професията си, и в работата си, и в обществото, където се движи, и в църквата си дори. Когато той е свещеник в семейството си и е заел правилното си място, тя също ще бъде щастлива. Тя ще стане, ако той е цар, тя ще стане царица. Така, епископ Възнюк беше дал един пример за жени, които, да речем, обиждат мъжете си или така ги неглижират в смисъл, не ги издигат в семейството ми, да речем, ако са невярващи, дори ги обиждат, казват, то е моя козел, а то е моя не знам какъв там, всякакви обидни думи. И тогава той каза, щом той е козел и ти си коза, какъвто го наричаш, това си и ти. Жената трябва много добре да разбира това нещо. Че за какъвто има съпруга си, такава е тя, защото те са едно цяло. И за това тя трябва да бъде определена и да бъде първия и най-добър помощник. Съвършено дадения от Бога дар
за мъжа си да му бъде помощник. Той да се реализира в Божията воля до пълния ръст на Христовата пълнота в живота си. Помагайки му, той да стане свещеникът в дома и да се реализира като личност и като Божи съд за свята употреба от Бога, тя в този случай едновременно с това се реализира също и в това състои щастието. Взаимното щастие в едно семейство е. Те се реализират, тя помагайки му и той грижейки се за нея и отдавайки любов. И по този начин става, той я обича, тя го почита. И става едно единство, един свят механизъм, който Бог е постановил по този начин. Те да бъдат заедно, да бъдат едно цяло в живота си, в служението си. Естествено, това нещо рефлектира и в служението на семейството, на двамата, като семейен екип, като семейен отбор, така да се каже. А защото те, ако нямат единство в духа, да речем, имат единство, но в душата, ако не са постигнали единство, това почва да пречи в служението им. Те трябва да се научат да подчиняват душевните неща на Святия Божи Дух, на Духа да води. Когато води Духа, всичко ще е по местата си и ще има свобода, както пише в Словото, че там, където царува Духът е Господ, Господар, там съответно е Божията свобода, там съответно е Божията сила, Божиите чудеса, Божието изцеление и всичко е на мястото си, така да се каже. Така че ако нищо не е наред, чрез Святия Дух, чрез молитва, чрез комуникация, чрез помощ, тя е първия помощник на своя съпруг. Третата отговорност. Тя допълва и подкрепя мъжа си и заедно са едно цяло. Затова е взета от мястото до неговото сърце. Защото тя е поставена, за да може да споделя, за да може да допълва, за да може да подкрепя. Не е взета от главата му, за да може да ни го командва. Не е взета от краката му, за да не може той, нали, да я тъпче, но тя е взета от мястото до сърцето му. Тоест, за да може да бъде наистина човека, с който той първи да споделя, да може да допълва това, което от Бог има като помощник и да го подкрепя, така че той да успява в това, което Бог му дава, да се реализира и да води семейството в правилната посока. Да го изгражда също така. Нека да прочетем Битие 2:22-24. И Господ Бог създаде жената от реброто, което взе от човека и я приведе при човека. А човекът каза: тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото от мъжа бе взета. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и те ще бъдат една плът. Ето тук също се подчертава много важно това нещо. Те ще оставят баща си и майка си и ще се привърже един към друг, той към жена си, тя към него и ще станат една плът. Жената е длъжна да почита и следва мъжа си в поведение, приоритети и думи. Както той беше длъжен да я обича в думи, дела и приоритети, така пък тя е длъжна да го почита и да го следва в поведение, приоритети и думи. И нека да прочетем Ефесяни
5, 22, 24. Жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, като само Той е спасител на тялото. Но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. Тук се има предвид всичко за вярващи хора. Чувала съм сега за мъже, които не са във вяра, така карали жените си да правят неща, които не са библейски, не са дори да пият алкохол или обикновено такива жени имат подкрепа от Господа в такива моменти. Аз вярвам, че те имат мъдрост и подкрепа от Господа, така че хем да не съгрешават пред Бога, хем пък да успяват в тази ситуация някак. Но вече разгледани са случаи, когато наистина, ако има насилие, вече тогава нещата, ако излизат извън контрол, тогава жената, вярващата, наистина трябва да помисли и да вземе решение, както я води Бог, дали може да се подчини в такива случаи въобще, пък на такива дяволски, така да се каже, буквално неща от страна на мъжа. И защото главата на жената е мъжът ти. Нека да прочетем 1 Коринтяни 11:3. Но желая да знаете, че глава на всеки мъж е Христос, а глава на жената е мъжът, глава пък на Христос е Бог. И също така 7 до 9 стих. Защото мъжът не трябва да си покрива главата, понеже е образ и слава на Бога, а жената е слава на мъжа. Защото мъжът не е от жената, а жената е от мъжа. Понеже мъжът не бе създаден за жената, а жената беше създадена за мъжа. Значи тук покриването на главата сега няма да го разискваме. То е символично. Тогава е било за тези времена, за Коринската църква, в която е имало причини жените да си покриват главите. Сега разглеждаме това нещо, че де факто жената е славата на мъжа. Но той пък е нейна глава. Затова тя е негова слава, ако се подчинява. И ако се съобразява не само на дело, но и на думи, но и на приоритети в живота си. Това е много важно. И трите неща. Значи, и поведение, и думи, и приоритети. И трите неща са много важни. Следващото нещо, като отговорност на жената, тя устройва атмосферата в дума. Атмосферата в дума ще бъде такава, каквато жената я подготви. Както в църквата, нали, хвалението устройва атмосферата и молитвата, хвалението, молитвата устройва атмосферата в дома. Така и жената устройва атмосферата. Де факто мъжът обикновено е цял ден на работа. Жената може и да работи, но може и да не работи. По принцип, ако тя помага в семейство и за финансите, тя може да работи. Но атмосферата в дома да бъде чист, да бъде уютен, да има храна, да има грижа, да има дрехи за всеки един дома. Зависи от жената. Тя е отговорна за всичко това нещо. Само тя може да придаде тая топлина и уют в дома. На нея е дадено това нещо от Господа.
И тя е отговорна за това нещо. Също така, тя има тази интуиция от Господа да улавя някои посегателства, някои нечисти моменти спрямо семейството и чужди елементи, които се опитват да атакуват, да по някакъв начин да влезат в семейството, да превземат част от семейството, от семейните взаимоотношения, от атмосферата в дома, в семейството. Да ограбят. Значи тя има тая интуиция и това водителство обикновено да погледне на детайлите, да погледне на взаимоотношенията. Защото там тия тънкости са дадени на жената повече, отколкото на мъжа. Не казваме, че той няма интуиция, но казваме, че при жената Бог и говори повече за тия неща, защото тя просто и е дадена тия неща да ги забелязва в детайли повече. И затова тя трябва с това нещо да допринася в семейството, да подпомага мъжа си. Деца казва да му насочва вниманието към някои детайли, които той, гледайки цялата картина и водейки семейството в перспектива в вярната посока, гледайки напред в перспектива, той няма тая отговорност да гледа и на детайлите. Тя е тая, която да му помогне да обърне внимание на някои неща, да елиминира тия елементи чужди, които пречат, които искат да ограбят, които искат да откраднат от семейството и неща. Дали ще е чрез хора, дали ще е чрез взаимоотношения, дали ще е чрез внасене на литература или на някакви други неща, които тя усеща, че са елементи, които няма нужда семейството и от това нещо, че което биха ограбили от семейната атмосфера. Следващата важна отговорност. Жената трябва да възпитава децата според Божието Слово. Тя е по-голямото време, по-голямата част от времето с тях. И тя, както говорих, нали, в началото относно където за отговорностите на двамата, стана въпрос, че тя възпитава децата в по-голямата част от времето, понеже е с тях. И тя трябва да ги възпитава според Божието Слово, а не според светски неща. Също трябва да ги възпитава в почет и уважение към баща си, т.е. нейния съпруг. Тук не трябва да се допуска, нали, някакви оплаквания, някакви такива задкулисни неща, говорени зад гърба на другия. Защото не може ти да сриваш неговия авторитет, пък после да му помагаш той да се изгражда и да се издига в семейството. Тия лицемерни неща не трябва да ги има. Дори някой път, ако сме сгрешили, трябва да се покаем от това и трябва да се поправим в това нещо, защото това не е библейско и това няма да изгради, това разрушава. Това разрушава. И една жена трябва да знае, че точно за това тя може да съгради, но може и да разруши. Понеже на нея и е дадено да влияе в тая сфера, в атмосферата в дома, в изграждане на семейните взаимоотношения. Тя там е силна и тя трябва да гради с Божиите принципи и с Божието Слово. И така трябва и да възпитава и децата. Защото те така по този начин ще изградят и своето семейство един ден. Амин за нас. И последното нещо, което трябва да знаем, че е много важно. Понеже жената много обича да говори, много обича да комуникира, тя обича да общува с мъжа си. Но понякога мъжът си идва отруден от работа, уморен от работа, не му се говори.
съсредоточени в някаква своя задача, която извън работно време трябва да свърши, или пък дори от това, което по време на работа е не е разрешил и вечер в къщи трябва да довърши. Значи, ние трябва да знаем, че ние трябва да сме чувствителни. Когато той не иска да говори, когато той има за решаване някакви свои неща, дали ще е професионално, дали ще е духовно, дали ще е мисли върху нещо, дори върху Божието Слово да е. Съсредоточен е в нещо друго. Ние не трябва да настояваме, ние трябва да знаем. Или пък искаме нещо да се случи, обаче усещаш, че не е момента сега. По-добре комуникирай със Святия Дух. Питай Святия Дух. Как да попиташ? Как да направиш? От какво има нужда той, за да му помогнеш? Ако трябва, остави в момента, не е точния момент. Просто трябва да комуникираме и със Святия Дух понякога. Да имаме тая връзка, а не да изискваме от човека, от него да получим информацията за всяко нещо. Дори и в детайлите за всяко нещо. Ние стоим пред Бога и трябва да знаем, че можем да получим от Святия Дух дори много повече информация за нещо, което ни интересува дадена област, отколкото когато не е момента да се стремим, нали, да получим от човека. И последното, което ще разгледаме, е различията в емоционалните потребности на мъжа и жената. Те са много различни. Значи, жената се нуждае от любов и романтика в живота си. И това е нейна най-силна потребност в семейните взаимоотношения. Докато мъжът, неговата потребност е от почет, от уважение, от зачитане на него, понеже той е лидера, той е главата в семейство. Той има най-много нужда от това да бъде почетен. Следваща важна разлика. Жената обича да споделя, обича да говори. Тя е по-душевна. Това идва от по-емоционалната й страна. Докато при мъжа, той в тая душевна област е по-скоро, има сексуални потребности много по-големи, отколкото при нея. И ние трябва да разбираме тия различия, а не да изискваме от другия това, което е нашата потребност. Но трябва да съобразяваме, че при него е по-различно. И ако има нещо, което на нас ни не достига, да търсим от Бога, да се молим на Бога, да искаме от Бога. И то ще ни се даде, и то ще ни се даде. Но на Бога възлагаме нашите очаквания. Да не забравяме тая трета стъпка от подхода в семейството. На Бога възлагаме, а не на партньора си. Следващата разлика. Жената има нужда да общува 5 пъти повече, и то в детайли, от мъжа. И това е свързано с това, че тя е взета до сърцето му. Тя обича да общува. Тя обича настроения, емоции, общение. Да се разискват неща, теми, да се обменят мнения. Докато мъжът това малко време вечер, което има след работа, може да иска да се осамочи. Може да иска да остане насаме с Бога. Може да иска да гледа за бъдеще, за семейството, за пътя, по който да го води. Той е лидера, той гледа цялата картина, но той е генерала, той генерално гледа на всичко. Така че ние трябва пак да сме много чувствителни. Трябва да му помагаме в това, а не да изискваме от него. Следваща разлика. Жената се нуждае да бъде сигурна в своя дом. Защото дома е както гнездото при птиците. Те там отглеждат децата си. Те там общуват. Те всичко правят в своето гнездо. Това е, дома е като част от душата й. И затова е мъжът то, който й го осигурява.
Но пък мъжът пък очаква, когато се прибере от работа, да не срещне някаква намръщена жена срещу себе си, а трябва, като си дойде, атмосферата да е уютна, да е наприемани, да има топлина, да има една божествена атмосфера, атмосферата на Святия Дух, на любовта на Святия Дух, приемани уют в дома. И тук можем да прочетем притчи, 31 глава, от 10 до 31 стих. Това е за добродетелната жена. Кой може да намери добродетелна жена? Защото тя е много по-ценна от скъпоценни камъни. Сърцето на мъжа й уповава на нея и не ще му липсва печалба. Тя ще му донася добро, а не зло. При всичките дни на живота си търси вълна и лен и работи сърцете си това, що е угодно. Тя е като търговските кораби, донася храната си отдалеч. При това става докле още нощ и дава храна на дома си и определената работа на слугините си. Разглежда нива и я купува. От плода на ръцете си съди лозе. Опасва кръста със сила и уякчава мишците си. Като схваща, че търгуването е полезно, светилникът ти не огасва през нощта, туря ръцете си на вреченото и държи в ръката си хурката, отваря ръката си на сиромасите, да, просира ръцете си към немотните, не се бои от снега за дома си, защото всичките й домашни са облечени с двойни дрехи, прави си завивки от дамаска, облеклото е висон и моров плат, мъжът ти е познат в портите, когато седи между местните старейшини, тя тъче ленино платно и го продава и доставя пояси на търговците. Сила и достолепие са обликлото и тя гледа весело към бъдещето. Отваря устата си с мъдрост и законът на езика й е благ. Добре внимава в управлението на дома си и хляб на ленност не яде. Чадата й стават и облажават и мъжът я хвали казвайки. Много дъщери са се държали достойни, но ти надмина всичките. Прелестта е измамлива и красотата е лъх, но жена, която се бои от Господа, тя ще бъде похвалена. Дай ти от плода на ръцете и делата й нека я хвалят в портите. Делата й нека я хвалят в портите. Те са като един венец на всичко, което прави тя за семейството си. Следваща разлика. Жената обича с ушите си, т.е. това, което и се говори. Затова думите за нея имат много голямо значение. Докато мъжът обича повече с очите си, той обича жена му да изглежда добре. И за него, и за обществото, където се появява с нея. Тя трябва да знае обаче, че и вкъщи тя трябва да се облича добре. За да може, когато иска да е обичана, тя трябва да изглежда добре в неговите очи. Това за него е много важно. Това трябва да го знаеме, жени. И да не се обличаме и нагласаме само като излизаме навън. Но е много важно и вкъщи и да изглеждаме добре за мъжете си. С това показваме отношението си към тях всъщност. И нека да прочетем притчи 12.4. Добродетелната жена е венец на мъжа си, а оная, която докарва срам, е като гнилота в костите му. Значи, той очаква да е венец жена му за него, т.е. да изглежда добре. Следващото разлика. Жената иска да е част от живота на мъжа си, докато той е по-вглъбен, по-целенасочен заради посоката, която той носи отговорност да води семейството. Следващата разлика. За жената е важна съпричастността на мъжа и в това, което прави тя. И времето прекарано заедно с него в общуване, дори и навън, така че тези потребности да се задоволяват постоянно,
а не от време на време само. Това е важно за жената. И въпреки, че мъжете, нали, имат повече време, което им трябва за вглъбяване, за обмисляне на нещата за семейството и така, трябва да има и такова време на взаимоотношения, на излизане навън, на прекарване заедно, дали ще е един път седмицата, два пъти, после също по време на годината е добре годишната отпуска да се планува съвместно, да има това време, поне една-две седмици на общуване, на взаимоотношения помежду си, което заздравява де-факто тяхната връзка. И като извод от цялото нещо трябва да знаем, че правилните взаимоотношения се строят като стена на дом. Те се строят от три неща – камъни, разтвор и арматура. Камъните са законите, правилата и отговорностите на мъжа и жената, които ги сплотяват и ги правят едно, като един механизъм, съвършен от Бога, за взаимодействие и действие, както и за служение, нали, пред Бога. Разтворът е романтиката. Тя е душата на семейството и тя е много важна, защото тя сплотява. Де факто камъните, арматурата, разтворът сплотява, т.е. душата, емоциите, общуването, взаиморазбирането между двамата. Това сплотява. И това време трябва да го има. И всеки ден, и да се отделя, както казахме, и в седмицата, и в годината, да се отделя това време на общение между двамата, на единство между двамата. Арматурата, пък това са събитията, празниците, плануваните почивки, всички тия неща, които сплотяват още повече двамата съпрузи в едно цяло. И нека за последно да прочетем Второзаконие, 24:5. Ако някой се е оженил наскоро, да не отива на война и нищо да се не натоваря на него, нека бъде свободен от дома си една година и нека така весели жената, която си е взел. Ето за това време се говори. Също дори в Библията за известното време, планираното време заедно след сватбата. Както и медения месец, който е дали ще е няколко дни или цял месец, но просто трябва да го има това време на двамата. И Еклесиаст също да прочетем 9 глава, 8 и 9 стих. Дрехите ти нека бъдат винаги бели и миро да ни липсва от главата ти. Радвай се на живота с жената, която си възлюбил през всичките дни на суетния си живот, които ти са дадени под слънцето, през всичките дни на твоята суета, защото това е делът в живота ти. И в труда ти, в който се трудиш под слънцето. Амин. И така можем да обобщим какво е любовта. Значи любовта това не са просто чувства, просто емоции, просто романтика, а това е наистина безусловната любов, която дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра,
За всичко се надява, всичко търпи и любовта никога не отпада. Амин. Бъдете благословени, сестри и братя, и нека и вашите семейства бъдат преизобилно благословени и един ден да се представим съвършени заедно пред Бога.